Здравейте, казвам се Александра Ставрева и съм основател и управител на Outlet City BG. Основах компанията си преди малко повече от 6 месеца, но определено мога да се похваля с добри резултати, лоялни и доволни клиенти и голяма доза вдъхновение, което те ми носят ежедневно. Завършила съм магистратура в финансови анализи и счетоводство, но малка част от живота ми е преминала в работа по специалността. През последните 7-8 години се занимавам с маркетинг за голяма международна компания, където оглавявам маркетинг отдела за България. Тази работа ми носи голям опит и познания в областта на всички маркетинг дейности, което е в голяма полза за работата ми за моята компания. През последните над 15 години съм заклет онлайн потребител, пазарувам 99% от случаите само онлайн и съвсем не се ограничавам само до модни артикули, като дрехи и аксесуари. Моят шопинг включва много други неща за ежедневието, домашните ми любимци, обзавеждането на дома ми, ремонти и какво ли не. За 15 години онлайн пазаруване имах възможността да се сблъскам от първо лице всички плюсове и минуси на онлайн търговията и да разбера как се създава на практика стойност за клиента. Именно създаването на добавена стойност и проявата на лично отношение са в основата на ясната представа как искам да функционира Outlet City BG, какво обслужване трябва да предоставим на клиентите ни и какво шопинг и изживяване трябва да имат те при нас. Главната цел на бизнес модела ни е реализирането на проект Premium Modern Outlet, като липсва в България в пълния смисъл на думата, а е утвърдена практика в Италия, Германия, Австрия. Outlet City BG търси и намира най-добрите оферти в цял свят, за да осигури на българския пазар едно незабравимо шопинг изживяване. Партньорските ни отношения с модни, брандови и утвърдени доставчици в Европа гарантират най-добрия подбор на актуални тенденции с атрактивни намаления. Мисията на Outlet City Modist е да предложи на своите последователи лукса на множество първокласни марки, без да се налага те да плащат цяло състояние за това, което е смисълът на проекта Outlet и е установен стандарт за клиентите в Западна Европа. Заедно с всичко това, компанията е част от каузата по опазване на природната среда, като доставя поръчаните артикули на клиентите в 100% рециклируема опаковка, защото вярваме, че светът на модната индустрия може да бъде глобален играч в опазването на нашата планета от замърсявания. Компанията взима активни участия в благотворителни каузи за подпомагане на социално слаби семейства и отделяне на средства за грижа за бездомни животни. Вече няма нужда хората да пътуват хиляди километри, за да се насладят на техните любими премиум марки на Outlet цени. Те ги очакват при нас.